Здравейте отново, футболни запалянковци. Вчерашния фиш не излезе и пак влизаме в черна серия. Дано днеска с днескашните мачове дано излезем от тази черна серия. Първият матч за днеска е от Холандия за купата между Фейнорд и АЗ Алкмар. Според мен този матч е единица. Първият матч Фейнорд бият с 1-0, но мисля, че тук на собствен терен пак ще бият. Като цяло Фейнорд са по-добри отбор и в последните си матчи показват по-добра игра. Този матч е единица. Вторият матч е от Шотландия Премиер Лиг. Той е между Хибърниан и Селтик. Последният матч Селтик са издъни и сега са с равни точки с Рейнджърс. Им трябва задължителна победа, за да минат Рейнджърс, и затова според мен този матч ще е двойка. И като цяло Хибърниан много рядко играе силно срещу Селтик. Този матч е двойка. И третия матч е от купата за Англия за FA Cup между Астън Вила и Челси. Астън Вила са според мен в много по-добра форма. Първият матч свърши за 0-0. Според мен този матч ще е едно хикс, двоен шанс, все пак да се подсигурим, и според мен Астън Вила ще продължи. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден и дано фишовите ви да излязат. Всичко хубаво от мен за днес и до утре. Забравих да ви кажа, че общия коефициент е 2,50. Според мен е добър коефициент. Дано да излезе.